Здравейте, колеги! Много се радвам, че дойдохте всички, че времето е с нас. Това са, може би, последните летни дни и ние ще ги използваме много оптимално. С повечето от вас сме правили много тест-драйв събития, но определено твърдо мога да кажа, че за пръв път има такова събитие изобщо в България. За пръв път толкова мащабно, толкова сериозно е направена една наистина истинска писта, която всъщност е изградена от Тодор Христов. Знаете, първия българин участвал на Рали Дакар. За съжаление, в момента той участва в друго рали и не може да бъде с нас, но знаете, че всяко едно препятствие е измислено от него. Естествено, благодаря и на нашите строители, които го направиха и изпълниха неговите виждания. Ясно е, че днес сме се събрали да представим новото Санта-Фе. Както каза Лути, технологиите в него са наистина много. Всичко, което е вложено и като оборудване, като задвижване, определено качва този автомобил един клас нагоре. Не случайно и слогана ни е премиум от следващото поколение. Наистина това е новия премиум, това е и новата философия на марката Hyundai. Сега ще имате възможност да докоснете, да пробвате колите, наистина да изпробвате новите двигатели, новите трансмисии, новото задвижване 4x4, което е директно от Magna Steyr. Ще можете да пипнете материалите, изобщо цялото премиум излъчване. Второто нещо, което наистина е важно за днес, и искам да подчертая, че тук реално следващите два дни ексклузивно сме поканили всички клиенти на Санта-Фе в България, които се оказаха над 2000. За щастие 70% от тях вече са потвърдили. Заради това е толкова голямо пространството, за да може да събереме толкова много хора. И толкова голяма кухнята, за да може да ги почертим. Естествено, и кухнята е огромна. Така че, естествено, вие сте първите, които може да изпробвате, но нашите клиенти са много важни за нас. Hyundai се слави с много лоялни клиенти и заради това всички клиенти на Santa Fe са поканени тук. Има много сериозна организация за тестване на новия автомобил. Имаме един свръх екстремен наклон за качване и слизане, където наш пилот ще ви покаже възможностите на автомобила, системата за качване по наклон. На третото място ще ви покажем нещо уникално за клас от, за автомобил от този клас. Системата за автоматично паркиране. Също има наш човек, който ще ви покаже как автомобила абсолютно сам паркира. Разбира се, имаме статично изложени автомобили, които нашите специалисти ще ви покажат всеки един детайл. И на третото място ще има представители на нашия стратегически партньор Sogelis, които са подготвили наистина много специални условия за нашите стари клиенти. И заради това искам да ви представя и Михаил Комински, управителя на Sogelis, да ви каже какви са тези условия. Здравейте, колеги! За мен е изключително удоволствие и чест да бъдем днес тук заедно на официалното лансиране на новото Santa Fe в България с негови официален вносител InCommerce. Santa Fe, първата версия, смятам, че това е един наистина успял автомобил в бранша, в SUV-версията. И това се превърна в една легенда. В момента, в който Стефан ми каза, че новото Santa Fe идва и трябва нещо специално да помислим за него, защото новият автомобил е наистина специален. Ние от наша страна се опитахме да бъдем близо до новата концепция на автомобила и то основно върху неговата сигурност и върху новата технология, която е интегрирана в него. От наша страна се опитахме също така да потърсим допълнителна сигурност върху клиентите, които ще бъдат бъдещи ползватели на новото Santa Fe. А това е и лизинга защита, който е уникално предложение за България, който съвместно с тях, с колегите от InCommerce, ще успеем да лансираме. И това е с интегрирана застраховка безработица в тези трудни времена, с застраховка живот за ползвателите на автомобила, както и временна и трайна нетрудоспособност. Освен това,
лихвата, която се прилага за този автомобил, е фиксирана за целия период. Т.е. всичко, което е свързано с обслужването на автомобила по време на лизинговия период, е изцяло прозрачно и фиксирано за целия период. Има яснота във всеки един момент, каквото и да се случи с клиентите. Има гръб зад него, който би могъл да изчисти всякакъв вид потенциални проблеми, които са свързани с него. Освен това, другото предложение, което е специално за модела, е удължение лизинг. А то 6, по-скоро 6 години, които обикновено не се дават за всеки един модел, а то е свързано отново с остатъчната стойност върху този автомобил. Много добре познаваме остатъчната стойност на предшественика му и във времето как е падал, и смятаме, че неговия последовател няма да измени от тази практика. Тоест очакваме този модел да задържи във времето стойност и да може в един по-дълъг срок да може да бъде на добра цена и да може да покрива лизинговите вноски при неблагоприятен момент за самия клиент. Тоест това са предложенията от нас. Освен това, лихвените условия са атрактивни и смятаме, че са едни от най-добрите на пазара в момента и ще бъде една уникална подкрепа на този модел. Благодаря много още един път на всички участници и на Индустриал Комерс, които ни поканиха да бъдем част от това събитие. Благодаря.